ако наистина няма значение нещата, за които се чувстваш зле в момента, защо се чувстваш зле за тях? Искам да ти напомня легенда, че всеки път, когато ти се чувстваш зле, ти се справил. И всеки път след като се справил си излязъл по-добра версия на себе си. По-силна, по-здрава, по-психически стабилна. И искам да ти кажа, че няма смисъл да се занимаваш и да се забатачваш за неща, които просто не са в твой контрол. Ако нещата са в твой контрол, легенда, щом преди се справил с нещата, се справиш и сега. Наистина. В този живот те you versus you, me versus me. И трябва да сме много наясно. Имам ли какво да направя по въпроса? Наистина, имам ли какво да направя по въпроса? Да, добре, тогава ставаш и го вършиш. Ако има какво да направиш по въпроса и не го вършиш, тогава нещата наистина си ги заслужил. Но ако нещата, които не са в твой контрол, те карат да се чувстваш зле, всичко е до настройката.